Хабиби Сар Келеса. Ние, Драго и Вима, и нашите сватанаци Марио и Сани, ви каним най-учтиво всички приятели, родини и кумши на нишанът на нашите деца Илия, по-известен като Токо и Наска. Тържеството ще се състои на 20 април 2024 година пред домът ни от 16 часа. Служи си ян, служи си ян, сар арабка, сар мулатка, сар мармалатка, Оя хабиби, рай, цак, цак, цак. Оя хабиби, оя хабиби, оя хабиби, рай, цак, цак, цак. Ой, сангър, сангър, да, ой, сангър, да, ха, ой, сангър, сангър, да, ой, дете келас, ой, сангър, сангър, да.